Едно нещо е сигурно, че без значение на какви технологични устройства сме фенове, то рано или късно всички огладняваме. Днес ще ви представя едно технологично устройство от Xiaomi, което ще ни помогне да се нахраним. Разполагаме с 6,5 литров Air Fryer, или всъщност по-добре да го наричаме въздушен фритюрник, малко по-българско. Но 6,5 литра е обема, т.е. е за семейно готвене или просто за малко по-големи порции. Имаме смарт контрол, като можем да контролираме и всичко по него от ап на телефона. Имаме и 24 часов отложен старт, от 40 до 220 градуса температура на готвене, като 40 градусовата ни дава възможност да си направим дори кисело мляко. И всичко се готви с 360 градусово топло обменно нагряване. Има и напомняне за разбъркване, повърхността е незалепваща и се мие долната част в съдомялна. Ако това всичкото ви се е сторило интересно, настанете се удобно, за да ви разкажа моите впечатления за Xiaomi Smart Air Fryer 6,5 литра. Дизайнът е супер изчистен, като имаме модел и в черно. А при мен дойде това бебче в бяло. Между другото, това е най-големият като обем вариант. Има по-малки варианти, които отпред дори имат прозорче, през което може да следите процеса на готвене. Този вариант няма такъв прозорец, но пък поддържа по-висока максимална температура на готвене, тъй като максимум при по-малките е 200 градуса. Отзад се отвежда топлият въздух, както и кабела за захранване, а отпред имаме OLED Input Dial, който има над него бутон за включване и изключване. Фраера е изцяло пластмасов отвън, като пластмасата е гланцирана и смятам, че се чисти доста лесно. Като аксесуари имаме допълнителна метална подложка, на която можем да разделим храни на два етажа или просто да сложим нещо повдигнато. Тавичката се вади и се поставя много лесно. Както ви казах, има незалепващо покритие вътре и се мие цялата в миялната. Но в моето ползване, дори веднага след като спирам да ползвам фраера, минаваме с гореща вода, забърсвам примерно с някаква кърпа или дори с суха салфетка и се измива изключително добре. Естествено, ако готвите нещо по-мазно, ще трябва да сложите и някакъв препарат, но се чисти супер лесно, което за мен е много важно. Всъщност, нещо, което повечето хора не споделят за този тип устройства е, че реално и там, откъдето нагрява въздуха, е хубаво да се мие. Хареса ми, че достъпа до реотаните е доста отворен и това дава възможност за по-лесно почистване и там. Там се чисти доста по-рядко, но и там трябва да почистваме, така че е много важен достъпа до там. Скучните технически характеристики са следните. Имаме 1800 вата мощност, тежи около 5,4 кг, има 6,5 литра обем вместимост и се свързва посредством 2,4 ГHz Wi-Fi мрежа. В комплекта, освен самият Air Fryer, имате книжка с информация как да го ползвате, една грил скаричка и една кошничка за дъно с незалепващо покритие, която приляга с гумички много добре за долната част и същевременно се маха много лесно и удобно и всичко това допринася за лесното чистене и използване. Размера му е 389 по 287 по 317 мм, а размера на самата тавичка е 226 по 226 по 135 мм. Всичко по фритюрника на въздух можем да контролираме от въртящият се бутон, като имаме доста готови вградени програми, а можем и всичко това да го направим посредством смарт апа от телефона си, като след като свържете вашия Air Fryer, имате достъп до голямо количество рецепти и предложения за готвене, като можете и вие сами да добавяте такива. Всичко е направено удобно и приятно, като проследяването на процеса на готвене също може да се случи от самият ап и това също улеснява нещата. Xiaomi Air Fryer се свързва с Wi-Fi, като работи и с Amazon Alexa и с Google Assistant. Посредством Mi Home апа е много забавно да направите, когато свърши да готви фраера, ако имате примерно умна кружка, тя да започне да мига. Друга екстра е, че Air Fryer може да поддържа храните ви топли. Всъщност прави го автоматично, веднага щом свърши програмата, която вече сте задали, като това нещо продължава 30 минути. А вие между другото не е нужно да чакате 30 минути, за да натиснете бутона абонирай се. Ако това, което гледате ви харесва, това е най-добрият начин да го покажете.
Благодаря ви предварително. Ами, уважаеми зрители, мисля, че ви представих фритюрника на въздух. Сега е редно да ви споделя моите впечатления. Първо, аз съм собственик на такъв уред от малко повече от година и половина и смея да твърдя, че този, въпреки че е доста по-евтин от този, който аз имам, бих казал, че даже е много по-добър във всяко едно отношение. Първо, от гледна точка на миене, наистина повърхността на този е много добра и естествено е важно в дългосрочен план как се представя, но за краткото време, за което аз го ползвах, бях впечатлен колко лесно се почисти. А освен това, че супер лесно можем ръчно да го измием, можем цялата тавичка да я сложим в съдомиялна. Докато работи, не се затопля отгоре, затопля се само отпред и отстрани. Но от нито една страна не пари, т.е. където и да го докоснеш, няма да се изгориш. Смятам и че отвеждането на топлият въздух е добро, тъй като не нагрява супер много повърхността отзад и въпреки, че е по-добре да е по-просторно, не е фатално и ако не е. Единствено не се възползвах от бавното готвене, дехидратирането на плодове и примерно направата на кисело мляко, което също е една страхотна екстра и добавя още плюсчета в и без това достата екстри, които получаваме. Всичко, което сготвихме, сладко или солено, беше много вкусно. Направихме уникални крилца с лимонов пипер и чесън на прах и може би съвсем малко ги пресолих, но станаха толкова хрупкави и приятни, че си облизах пръстите. Готиното беше, че бяха хрупкави отвън, а отвътре бяха сочни. Наистина стана много добре. А и когато включих фраера при избора на рецептата, директно си имаше крилца и той имаше даже и детайлен избор как точно искаме да ги направим. Естествено, че направих картофки, като те, разбира се, че не стават като стандартните пържени картофи, но за количеството мазнина, което слагаме, стават много приятни. Пробвах да направя и чипс, но първо е твърде пипкаво, тъй като правим много малко количество с супер много занимавка и второ, понеже са лекички картофите, се разлитат вътре в airfryer, докато се готвят, но крайният резултат много ми хареса. Реших да направя пилешки хапки, само че малко ме домързя да нарежа филенцата на по-малки парчета и станаха някакви филета гиганти, но се получиха прилично. Всъщност от всичките неща, които сготвихме, те ми харесаха най-малко. Месото не стана толкова сочно, колкото при крилата. При крилата стана брутална комбинация от хем хрупкави, хем сочни крилца. Мисля, че филетата ми бяха слаби. Жената, между другото, направи сьомга с пипер, което стана много добре. На по-тънките местенца получи един такъв приятен загар, т.е. ако обичате малко по-препечена, можете да я оставите за още по-малко, а тя направо се топи в устата. Направо си спомням някакви брутални неща. Пробвахме да направим и десерт, хапнахме страхотни бисквитки, които ги спретнахме за буквално 15 на минутки. Първата серия направихме само шоколад и орехи, се сетихме, че имаме и замразени боровинки и към следващата партида добавихме и това и смятам, че се получи грандиозен десерт. Моите впечатления от Xiaomi Smart Air Fryer са, че работи много добре. Не вдига супер много шум, естествено работи шумно, но не много. Сготвя храната много добре. Въздушният му поток е страхотен, повърхността за времето, в което аз я ползвах, е със страхотни качества. Наистина нищо не залепва по нея и се мие супер лесно и към всичките рецепти и програми можете да получите съдействие посредством апа на мобилния си телефон и дори да преминете през целия процес на готвене през него. И не на последно място, всичкото това идва на една доста прилична цена. Към момента на записване на това видео, този фритюрник струва малко над 200 лева. Смятам, че това е едно страхотно предложение за всеки, който възнамерява да си закупува такова нещо. Трябва да погледне airfryerите на Xiaomi. Между другото, има и по-малки размери, като това вече го избирате размера, нали, на база на големината на домакинството ви, но този airfryer за нещата, които сготвихме на него, работи страхотно, чисти се лесно и е направо прекрасно. Вие, между другото, имате ли airfryer и ако да, споделете в коментарите какво най-много обичате да готвите. На мен със сигурност след това ревю бисквитките ми се изкачиха доста много.